Днес е първият ден от тренировъчния лагер. Реших да преподам един по-лек урок на момичетата, да не ги плаша от самото начало. Днес е първият ви урок. Той е практичен. Той ще ви научи как за най-кратко време да се преведете в приличен вид. Ако ви се обадят в последния момент, трябва много бързо да заприличате на Мис Национален отбор, както сте били, например, на фитнес. Така че сега ще ви покажа няколко трика. Много често на една мис се налага да се гримира с подръчни материали. Много често няма под ръка гримьор и фризьор. Този урок ще им бъде изключително ценен за напред. Каква прическа бихте си направили, ако имате 10-15 минути на разположение? Трябва да направите грим и прическа. Конска опашка. Обичам да прибирам косата си на кок, като силно с гел силно я фиксирам и си правя по-тежък грим. Сега ще ви покажа един трик, един кок, който не се среща често. Може да сте го виждали, може и да не сте, който наистина става за броени секунди. Косата се вързва ниско долу, разхлабвам малко в горната част, ето погледнете, отварям една дупка, през която завъртам прическата и се получава следното нещо. Харесва ли ви? Трика с косата, който Маги направи, най-много ми хареса. Мисля, при първия удобен момент веднага да пробвам. И сега ще видим за колко време можем да направим базов грим, с който да изглеждаме добре. Много е лесно, повярвайте, може в колата в движение на някое кръстовище да си го направите. Черен молив и спирала и малко гланц. Готови сме, 2 минути и 11 секунди. Днешният урок мисля, че беше изключително полезен не само за една мис, ами за всяко едно момиче, което иска да изглежда добре по всяко време. Това беше от мен. Това е първият ми урок. Надявам се да съм била полезна. По време на урока момичетата бяха много адекватни, участваха активно и смятам, че тези практични съвети ще им бъдат от полза за бъдеще.